Адвокат Андрей Янкулов е тук при мен от Антикорупционен фонд. Здравейте, адвокат Янкулов, радвам се да ви видя. Здравейте. Първо ще ви помоля за един коментар по отношение на това видео, което наблюдавахме. Думите, поведението в някакъв смисъл дори на дамите, съпругата и майката на убития Мартин Божанов. Разгневени, че обществото не се интересува кой е убиеца на Мартин Божанов, а един вид, че се дъмгосва неговото име. Твърдят, че не се е занимавал с измами, а майката на Божанов казва, че със сигурност той не е бил убит заради пари. Ако перефразирам и не ми е точна цитата, позволявам да ме поправите, разбира се. Нормално е поведението на близките на починалия. Съвсем очаквано и обичайно поведение. Естествено, че те няма да виждат у него престъпника. Ще виждат близкия човек. Така че не виждам какъв особен коментар може да се направи на това. Данните публични за това с какво се е занимавал покойния Божанов са достатъчно и до голяма степен, според мен, вече неопровержими. Нали? Не може да има никакво съмнение и за посредническата му дейност. Прекалено много свидетелства вече излизат за това. Както и за предходната му дейност, където е бил ангажиран с придобиване на имоти по измамлив начин. А какво и как се работи по разследването за убийството му, това аз не мога да кажа. Склонен ли сте на база данните, които имаме, че убийството му не е по повод пари, а по-скоро заради връзки с едно или друго лице, с информация, която притежава, посредничество или нещо различно? Въпреки че пак казвам, ние не сме разследващи органи, но на база фактите. Може само да се спекулира относно версиите за това каква е причината за покушението над него. На мен по-логична ми изглежда хипотезата, че това е свързано по-скоро с евентуална информация, която той е притежавал за доста хора по високите етажи на властта, които не биха искали тя да става под каквато и да е форма обществено достояние. Но отново казвам, това е една спекулация. Сега в това видео видяхме и бившия главен прокурор Иван Гешев. Какви са данните около Мартин Божанов и Иван Гешев? Има ли такива изобщо за някаква свързаност? Същевременно паралелно върви и обсъждането на разследването 8-те джуджета с образа на настоящия главен прокурор, изпълняващ функциите главен прокурор господин Борислав Сарафов, който и снимки има от въпросното заведение, като ги обяснява с това, че е заложен капан от Иван Гешев на самия него Сарафов, за да бъде заснет там и компрометиран. Изобщо каква е? Има ли връзка? Виждате ли някаква битка между два полюса, които се сблъскват? Битката стана очевидна през май месец някъде миналата година, когато за един изключително кратък период от време се случиха много неща. Всичко започна с взрива до кортежа на бившия главен прокурор Гешев. Тогава, наистина, с изключително кратък период от време, станахме свидетели на изнасяне на много факти от кухнята на върховете на правосъдието, каквото не бяхме виждали доскоро. Записи се пускаха на Иван Гешев и члена на Висшия съдебен съвет Йордан Стоев, където се коментира политическото влияние върху върховете на правосъдието. Пресконференция даваше Гешев, където си къса оставката. И точно в този период и започва едно досъдебно производство в Софийска районна прокуратура, което е след самосезиране на районните прокурори в София по публикуваните снимки на Борислав Сарафов и Петьо Петров пред ресторанта 8-те джуджета. В хода на това производство доста бързо започват да се извършват множество процесуално-следствени действия и се събира данни от свидетелски показания и вероятно от някакви веществени доказателства, но съдържанието на тези веществени доказателства е неизвестно. Така че това също може да бъде само спекулация, дали те съдържат такива данни, но има свидетелски показания и данни от свидетелски показания за съпричастност към
кръга или към самото лице Петьо Петров, хора около него, на висши магистрати. Къде дойде? Запомнете си тази мисъл и само отварям, пак казвам една скоба, съжалявам за това, че се повтарям вече в последните разговори с тези скоби, но е важно тук. Борислав Сарафов и Иван Гешев, в кой момент дойде този разрив? Понеже заговорихме за старта на трусовете в правораздавателната ни система май месец с взрива до кортежа на Иван Гешев, само напомням, че тогава Борислав Сарафов излезе и каза абсолютно категорично и убедено, че е извършен опит за убийство на главен прокурор. И това в правова държава не би следвало да бъде чувано, виждано и така нататък. Тогава сякаш главният прокурор и неговия заместник, чисто като комуникация, взаимоотношения, такъв разрив не се наблюдаваше. Да. И няколко дни по-късно вече се наблюдаваше, защото започнаха това изявленията на Борислав Сарафов срещу Иван Гешев. Разследването започва, въпросното започва вече края на май месец, на 29 май. А това според мен темпорално съвпада с разрива, който се случи и между до тогавашните политически покровители на Иван Гешев и Иван Гешев. Защото вие си спомняте, че назад в годините, винаги когато имало някакви критики срещу Гешев от гражданското общество, медии, определени политически формации и така нататък, той винаги е бил с явната подкрепа на ГЕРБ и ДПС. Много пъти се е говорил за съдебна реформа, смяна, ограничаване мандат на прокурори. Но тогава чак Мария Габриел излезе на един брифинг и каза, това е основен приоритет. Но до тогава той се ползваше с явната подкрепа на тези политически сили и това е обективен факт, който може да бъде наблюдаван, ако си припомним сбирката на Иван Гешев в Бояна, където беше събрал прокурорски актив и там се говореше за това как прокуратурата е атакувана от разни кръгове, олигарси и всичките тези опорки. А тогава на това събитие присъстваха представители на тези партии в подкрепа на Иван Гешев. Хората, които го подкрепяха, които бяха там, сред тях имаше такива представители. Така че това са обективно наблюдавани закономерности. И в момента, в който някак си се случи, може би незнайно по какви причини, се случи това обръщане, в което представители на тези партии пък започнаха открито да искат оставката на главния прокурор. Беше направена и заявката, която казахте от Мария Габриел. И тогава някак си съвпаднаха всички тези събития. Обръщането на Борислав Сарафов срещу Иван Гешев. Видяхме поведението на прокурорската колегия и на целия Висш съдебен съвет, които до тогава упорито поддържаха Иван Гешев. Не видяха никакви проблеми с неговото управление на прокуратурата, макар че двама правосъдни министри внесоха доста аргументи. Да, две гласувания имаше. Внесоха доста аргументи двама правосъдни министри за негови нарушения при изпълнение на служебните му задължения. Нищо от това не беше видяно. И Надежда Йорданова точно бяха правосъдните министри. Не беше видяно нищо от това от Висшия съдебен съвет, след което заради изпусната, да, наистина непремерена реплика от Иван Гешев за политическия буклук по време на някакво публично изказване, т.е. на въпросата пресконференция, мисля, че беше, където си скъса демонстративно оставката, заради едно такова непремерено изказване, но единично, отведнъж, доста скоростно, в рамките на буквално дни, се взе решението за неговото предсрочно освобождаване и по-важното, на деня след като президента подписа указа, прокурорската колегия при спор, съществуващ правен спор между доста хора, така са заявили своята аргументация, че не би трябвало прокурорската колегия да взима това решение, но прокурорската колегия взе решението за назначаване на изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Това се случва някъде юни месец. Така че виждате, в един много кратък период от време изключително много събития се случиха. То това вече се позабравя, затова е важно да се припомня целият този контекст, за да си изясним и какво се случва в момента. Вече се забравях събитията от миналата година, а те са много важни. И сега, в хода на цялото това нещо, края на май месец,
2023 година, при това вече станало публично противопоставяне между Гешев и Сарафов, в Софийска районна прокуратура скоростно започва разследване по тази снимка, след като в продължение на 3 години от публикуването на нашето разследване никой години, тогава да. Не видя особен проблем с 8-те джуджета. Градска прокуратура тогава започна една предварителна проверка безкрайна, хайде не безкрайна, защото тя в един момент приключи, но приключи с отказ от образуване на досъдебно производство поради липса на данни за престъпление. Тогава пък, края на май 2023 година, Светкавично Софийска районна прокуратура образува едно разследване. В хода на това разследване вече започват да събира тези доказателства, за които казах по-рано. Има вече известни и след днешния протокол за разпит на анонимен свидетел от това разследване, който публикувахме на страницата на Антикорупционен фонд, вече стават известни петима свидетели с непосредствени възприятия от близки контакти между Борислав Сарафов и Петьо Петров. Хора, които говорят, че са го виждали, че са виждали двамата да се срещат в ресторанта 8-те джуджета. Всъщност излиза сега, опитвам се да подчертая новата информация, която ни давате от Антикорупционния фонд. Още един свидетел. До сега бяха известни четирима и с публикация на BIRD.BG от февруари месец тази година бяха показани протоколите от разпитите на двама други свидетели по това досъдебно производство. Сега ние показваме още един свидетел. Той е анонимен, с скрита самоличност. За това, че е виждал над 10 пъти Борислав Сарафов. И към тези свидетели трябва да прибавим и публично известната информация, давана от Любена Павлова, бившата съпруга на Пепи Еврото и от Илия Златанов от асансьорните заводи и замет, за отново свидетелства на срещи, връзки между Сарафов и Петьо Петров. Тоест, свидетелите стават доста. Те не стават сега, разбираме сега, че стават доста, но пък и имаме информацията, че тези свидетели, това, което беше публикувано и в, мисля, че в Капитал имаше една статия на тази тема, че тези свидетели започват да си обръщат показанията. Тези показания, които са давани в хода на производството, образувано от Софийска районна прокуратура, след като това производство се изземва по компетентност от Софийска градска, аз знам, че всичко това вероятно звучи много объркано и трудно проследимо. Такова е. Разследването на Софийска районна прокуратура е иззето в един момент по компетентност от Софийска градска, защото Софийска градска прокуратура е тази, която се занимава с разследването на магистрат. Как се променят показанията, ми е по-любопитно. И тогава в хода вече на това производство, дали пък другото, още едно има, което е започнато от Връщат ли думите назад ли тези хора или напротив отворени са да говорят? Не, започват да казват, че тези показания, които са давали, са били под натиск, осъществяван от Иван Гешев или там други прокурори, не знам точно, но си променят показанията за съпричастността между Сарафов и Петьо Петров. Вече и сега след свободно говорят един вид. Да, т.е. преди са говорили под натиск, сега вече говорят свободно. И това може би се случва и по производството, което се води от специалния прокурор, защото има още едно производство, от специалния прокурор Даниела Талева, която е единствено компетентна да разследва пък точно главния прокурор. СГП е компетентна, градска прокуратура е компетентна да разследва всички останали магистрати, главния прокурор и неговите заместници от бившата съдия Талева, сега прокурор. Тоест, има някаква промяна на тези свидетелски показания. Кое е достоверното? Кои показания? Не може да се каже кое е достоверното. Дали съм оптимист? Не съм оптимист. И то не съм оптимист за едно безпристрастно разследване, което би могло да бъде проведено, защото ние виждаме, че това са в общи линии свидетели, които са малко или много заинтересовани. Почти всички от тях. Те имат някаква съпричастност, част от тях, с тези кръгове. Естествено, там ще има желание за затаяване на някои обстоятелства, акцентиране върху други. Именно за това, при едни такива разследвания, много е важно свидетелските показания да могат да бъдат подкрепени с някакви материални доказателства. И в този случай ключова е съдбата на веществените доказателства,
които са били иззети в хода на това разследване от СРП, от имоти на Петьо Петров и в България, и след европейски заповеди за разследване от Гърция. Ами проблема с тези веществени доказателства е, че те в един момент са се озовали в Софийска градска прокуратура, където са вече под контрола на прокурор, за който няма тези специални гаранции, които трябваше изрично да се пишат в закон, в Конституцията даже се вкараха, като прокурора, който да разследва главния прокурор, специални гаранции за независимост. И при това положение няма как да се очаква, обективно да имаме очакване, че попадайки под този контрол, коментара, оценката на тези веществени доказателства ще бъде безпристрастна. Дори и да е такава, ние не можем да имаме такова изначално очакване. Именно заради тези свързаности, заради този контрол, който потенциално може да бъде упражняван от главния прокурор. Това е големия проблем, че няма как да очакваме безпристрастно разследване. Прекъсвам ви, защото 11.05 влязох изключително доста в новините, но имам финален въпрос към вас и то от гледна точка на изявлението на Иван Гешев, който всъщност съдията на Славов заради за клевета. Съдията на Славов, че имал връзки Гешев и кръговете около Мартин Божанов, нотариуса и Петю Еврото, че тази връзка на практика е ярка. Това е казала на Славов. И вчера поради тази причина беше и там, откъдето ви го излучихме, уважаеми зрители, но той каза нещо много любопитно. Това е дребен измамник за Мартин Божанов. И който има връзки и започнал да се хвали с различни имена и привлича някакви пари. Защо няма комисия за Пепи Еврото? За Алексей Петров. За атентата срещу главния прокурор вече влиза в контекста на личността си. Пепи Еврото е човек, който 30 години е работил в системата и познава всички. А нотариуса не е. Сменя ли се фокуса в действителност? Има ли резон да се фокусират и парламента с тази временна комисия, и ВСС по отношение на Пепи Еврото? Има резон да се фокусират и върху двете мрежи. Защото те са и обективно свързани. И това е резона. И това трябваше, може би в един момент се опитаха и в парламентарната комисия да го направят. Ето, например, с поканата за изслушване на градския прокурор Илияна Кирилова, която също споделя разпит, който ние публикувахме нейн онзи ден, споделя за много сериозни нейни близки връзки с Петьо Петров. Тя не ги отрича. Може би се опитаха да го направят в парламента, но дали сега заради политическите турбуленции, дали заради нещо друго, дали няма да им стигне времето, но виждаме, че комисията някак си угасна. Би трябвало да се гледат двете мрежи в съвкупност. Не да се фокусираме само върху една или друга, един или друг човек или едно или друго обстоятелство. Благодаря ви, адвокат Янков. Надявам се темата да не остане в периферията и в момента, в който имаме яснота за политическата посока на това мнозинство, което съществуваше до момента, или пък отивайки към предсрочни избори, не знам, но след тези трусове отново темата да влезе по-в центъра, а не в периферията, в каквато позиция виждаме в момента, защото и временната комисия в парламента притихна от към гласове, изслушвания и така нататък, че получи и откази на всичкото отгоре, но това е една друга тема. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Новините сега с доста сериозно закъснение, за което се извинявам, уважаеми зрители, но водещите теми ще ги видим точно в този момент. Yeah.